Здравейте! Искам да ви представя тази книга. Казва се "Поучение за деца с различни истории, умни отговори и добри съвети от стари времена". Какво има в нея? В нея има истории, които наистина са се случвали преди много години и старите хора са ги записвали, запомняли и са ги разказвали на по-младите, за да се поучат. И така, през годините, през многото години, откакто тези истории са се случвали, са стигнали до нас. Откъде съм ги намерил тия истории? От най-различни места съм ги чувал, но ги намерих в книгата "Рибен буквар", така наречена, която е написана преди много години от Петър Христов Берович, наречен Петър Берон, и издадена за първи път през 1824 година. В книгата има поучения от различни времена, казани по различен начин, които той е подбирал старателно и записал в тази книга, наречена "Рибен буквар", защото на корицата му имало една риба. Просто хората така са наричали нещата. По външния вид, на каквото приличат, такова име им измислят. Значи, има риба, рибен буквар. Това е проста работа. Хората са били такива, не са можели много да четат, разчитали са повече на визуалното, това, което виждат и си го представят. Така. Ще започнем с първа глава. Поучителни истории. В нея са най-интересните истории, които са били записани от господин Берович в неговия буквар, който е бил предназначен за българските училища. Най-интересното за този буквар е, че от него е учил Петко Славейков, Иван Вазов и много други български известни личности. Оттам съм ги подбрал тези истории в първа глава. Във втора глава на книгата има умни отговори. Умни отговори, които също са много интересни. Но да започнем с първа глава. Поучителни истории. Първата история се казва "Цар за гнева". Ще кажа още нещо за тези истории. Тези истории не са току-така написани кратко. Кратко казвам, защото те са кратки, ясни и поучителни. Предишните времена, не мога да кажа кои, но така съм учил, така съм разбрал. Хората се събирали всяка събота и неделя в центровете на населените места, които са живяли, и е имало места, стадиони, така наречени стадиони, или как да ги наречем, места, мегдани, на селата им викат мегдани. И са си разказвали такива истории. В Древна Гърция това е било голямо събитие. И всички, които са присъствали, са имали право да разказват истории. Това е било голямо представление. Представете си, цялото село се събира, всеки има право да разказва история, кой каквото знае, може да го каже. Обаче, ако не го харесат, имат право да го замятат. И всеки си е носил развалени домати, яйца и така нататък. Даже и камъни. И който почва да обижда, и дори с камъни се го замятат. Така е било в предишни времена. Най-интересните от тия истории са записани
и предавани от мъдреците на населените места. Имало е мъдреци, старейшини и така нататък. Хората, които са събирали интересните неща, важните, поучителните неща. И така са, за да са успяли през вековете да съхранят тези истории, които са безценни, понеже съдържат житейския опит, поученията от миналите поколения. Пак ще повторя, никой не знае и не може да каже кога са се случвали тези истории. Защото древногръцките философи и мъдреци са се учили от старогръцките, а старогръцките са се учили от различни места. И най-вече от египетски стари книги и други. Много и други книги, които са немалко. Значи, тези неща, дори най-големите учени не могат със сигурност да кажат откъде са се учили древногръцките философи и мъдреци. Да започнем с поучителните истории, защото това е целта на този филм. Първата история казва се Цар загнева. Като устаря, философът поиска от царя да го пусне да се отиде в родния край и той го послуша. Когато си тръгваше, царя му се помоли да му каже за изпроводяк един добър съвет. Тогава философът рече: когато си гневен, о, царю, да не речеш, нито да вършиш нищо, преди да избориш цялата азбука. Тогава царя го лови за ръката и рече: още ми трябваш. И го задържа още 1 година, защото знаеше, че най-добър цар за гнева е забравянето и търпеливостта. Втората поучителна история от книгата се казва: всяко неполезно художество трябва да се покрусва. Да уточним, че художество означава занаят. На архаичен, стар език български се наричали художество на всяко едно занимание, което е умело. Художество, занаят. Не е само художник, който рисува с четката, е художник. Ами художество е включително и ковача има художества, и готвача, и шивача, и така нататък. Тоест, художество се наричали всяко едно занимание, което е умело. А сега историята. Твърде се чудеха на един, че можеше да прекарва отдалече през една малка дупка грахово зърно, без да сбърка нито веднъж. Като видя това, царят дари го с една крина грах и рече: за такова художество, такъв дар. Да уточним, че крина, това е един съндък, мярка. Значи, царят какво е решил? Какво е решил? Да покаже на хората, че не уважава художества, които нямат голяма полза за обществото. Не, че това художество е излишно. А няма друга награда, освен това, което е подходящо за това художество. Следващата история. Почетната одежда. Някой си философ отиде у един княз. Слугите, като го видяха с прости дрехи, не го оставиха да влезе. А той се върна да се облече в красива одежда и отиде пак. Тогава стражарите отвориха портата и го възприеха с чест и го уведоха. Като тъй влезе философът, за да се присмее на княза, съблече си дрехата и начина да й се поклани. Княза се почуди и го попита: защо прави това? А той отвърна: защото разбрах, че у вас не почитат добродетелта и достоинството, ами красивата одежда.
Следващата история. Приятелското имание трябва да бъде общо. Един философ, като видя, че се разхождаше болярин с един последен сиромах, попита учениците си, какви са тия? И като му отвърнаха, че са приятели, рече, ами защо единият е болярин, а другият толкова сиромах? Защо? Нали са приятели? Следващата история. Всекидневни въпроси. Питагорските философи всеки ден, като си лягаха, питаха себе си. На кой грях се противих днес? Кой лош нрав си оправих? Тъй трябва да прави всеки човек, който иска да стане добър. Да не слушаш всякого, се нарича следващата история. Един художник направил две картини. Едната каквато той си знаеше, а другата каквато му всеки казваше. Като ги свърши, изнесе ги на едно. Тогава всички започнаха да се смеят на едната и да хвалят другата. А той им рече: тази, дето я хвалите, направих я аз. А тази, дето корите, направихте я вие, та заради това е такава. Само да кажа за по-малките, че думата корите означава да съдите, на която се смеете, която не признавате. Това значи корите. Следващата история се казва неправилна любов. Един цар, като видя в града някакви чужденци, че държаха на ръцете си кученца и ги милваха, пристъпи при тях и ги попита, дали по техните места жените раждат деца. С тези думи той ги мъмреше, че любеха добитъците, както трябваше да любят децата си. За тази история само ще кажа, че добитъци са наричали всички животни. Защото все пак тази книга е писана 1824 година. Аз съм се опитал да я напиша най-разбираемо за децата, но все пак съм запазил някои думи, които съм сметнал, че може и от днешно време да се разберат. Това беше за сега. Пожелавам ви да бъдете щастливи и радостни. До нови срещи!